се върна, качвам се, качвам се. Отивам да гледам изгрева, който изпуснах миналия джулай, да. Мисля, тази нощ няма да заспя. Пак ще мисля за моята фея. Къде е? Защо не е тук не? Аз просто исках да напиша песен за Варна. Но тези работи не стават, като просто седиш у вас. Взех билет, за това се качи, за това сега съм с голямата раница и описвам всичко с реперещо от кофе и дърга. Няма страшно, се качиш с мен. Седи тук, ще ти разкажа нещо за любимия ми покрив. Та-да-та-да-та-та. Не става въпрос за краята точка А, а за това как тракат колелата. Да си протееш ръката през прозореца и да напишеш тетрадката. Тръгнах, качих се, не знам къде отивам, толкова е хубаво. Влака за Варна. Ah.